Вземи се. Не. Зеленият картон на Загорка. Класацията за футболен ферплей в България. Определете носителят на зеления картон от следните номинации. 1. Помощник треньор на Нефтохимик Огнян Ралев поздравява съдийската тройка въпреки загубата на неговия отбор. 2. Димитър Талкийски от Левски се извинява на футболист от Спартак Плевен за извършено срещу него нарушение. 3. Александър Димитров от Белваса връща топката на Нефтохимик след оказана медицинска помощ на вратаря Василев. Гласувайте на 088 17 17 и на загорка-футбол.com. Спечелете 2000 лева и 5 страхотни награди. Победителите в предаването Зона Спорт по BTV. Повече информация Дарик Радио Дневен труд и нашия веб адрес. Вирол е една нова дъвка. Тя освежава, има страхотен вкус и... е полезна за вашите зъби. Опитайте новата дъвка Вирол. Вирол предпазва вашите зъби от сутрин до вечер. 30 октомври, зала 1, НДК, 19 часа. Концерт-спектакъл «Вечни македонски песни» с неврокопски напеви и игри. С участието на Володя Стоянов, Николина Чакърдакова, Георги Жбантов, Лия, Софи Маринова, Таня Боева, Неврокопски ансамбъл за народни песни и танци град Гоце Делчев. Билети на касите на НДК. Зала 1, 30 октомври, 19 часа. Потопете се в избора на вечните македонски песни. Усети вкуса й. Добруджанска мускатова. Истинския вкус на мускатовата ракия. Запознайте се с момичетата на мераклиите. You want to join us? Натали, Let's swap some bodily fluids. Триш, This new drug? It's better than Viagra. Dude. и Джил. Would you like to come in? Но внимавайте! What are you doing? Мераклиите са на изчезване. Oh boy, it's way past my bedtime. Мераклии Go back to that tape with the ladies. в кината. Ела в света на твоите мечти. Да стана банкер, откак се помня, кои мечтая аз. Банкер. Първа супер изява на Коста Марков. Карам си трабанта, нямам моби по... Албумът, който печелите хитове с висока лихва. Станете истински банкер. Коста Марков. Представя Пайнер Студио. На 6 април в неделя от 20 часа BTV ще бъде чудовищно. Най-добрите ще си тръгнат с награди. Останалите просто ще си тръгнат. Очаквайте годишни музикални награди на БГ Радио. Едно шоу, от което космите ви ще настрахнат. Нови ситуации. Ето го, билето от Хаско. Това пилене от Хаско. Нови герои. Любими актьори. Гледайте нови епизоди на комедийното шоу Ала Минут. Всеки вторник от 17 часа ексклузивно по BTV Comedy. Хубаво е, когато единият мъж разбира от жени. Препускането с леле лист носи известни рискове, нали? Вторият разбира от всичко останало. Добре, че ти не плачеш, жени. А оставащата половина нищо не разбира. Покажи как ми е пода с косата си. Гледайте Двама мъже и половина всеки делник от 15 и от 23 часа само по BTV Comedy. Ало, мога ли да поръчам една пица?